Уважаеми колеги, Младежкият дом, както знаете, е емблематична сграда за Силистра. В нея има най-много дейности от всички други сгради в общината. Тук се помещават както читалища, така и много групи, които се занимават с култура. Виждате в какво състояние. Мислихме вътре, но вътре още по-зле. Стойността на проекта е 6 милиона и 500 хиляди лева. Ще бъдат ремонтирани над 4000 квадратни метра площи вътре. Отделно покрива, ще се направи вентилация и климатизация на цялата сграда, отоплението също, мазите, сутерените, абсолютно всичко, включително Балтийския камък, така като гледам, ще бъде изчистен. Тези, които повече са компрометирани, ще бъдат заменени. Тук е изпълнителът до нас. Надяваме се в рамките на 300 дена, както е по договор, да бъде изпълнено всичко. Разбира се, със сигурност ще има и неща, които след като се махнат част от слоевете, примерно не от тук. Има опасност, както се вижда. Виждате какво състояние е първо. Вратата е подспряна с камък, другата, нали, тя трябва да сложим камък. Да не говорим тук за това прекрасно място, в което се намираме, дворчето външно. Надяваме се, че след 300 дена това ще стане едно прекрасно място за младите хора да изпълняват своите културни и други дейности. Ако имате други въпроси към изпълнителя, към дворника на обекта, така че мене това е. Днес всъщност откриваме строителна площадка с акт 2 и аз ще му връча контрол, който ще следи строго изпълнението по проект на всички дейности, които ще извършва изпълнител. Да каже изпълнителят, огледал ли е сградата и дали е предизвикателство? Собствените сме само да кажа, че се радваме, че ще бъдем част от промяната на облика на град Силистра, а пък за по-големи подробности по отношение на проекта вече може техническото лице да разкаже и да питате него. Предизвикателство ли ще е тази сграда? Предизвикателство от гледна точка на това, че трябва да запазим облика на самата сграда. Имаме подмяна на дограма, ремонт на покрива, инсталациите, всички инсталации вътре ще се обновят, нова отоплителна инсталация. Най-важното е да запазим вида на сградата, защото, както забелязвате, тя си е архитектурен паметник и трябва да я възстановим в същия вид. Има доста проблеми самата сграда, включително и се нуждае от конструктивно укрепване. Така че това е предизвикателство, защото конструктивното укрепване ще се извършва само отвътре, което е трудоемко за изпълнение. Надяваме се да няма изненади при самото изпълнение и да приключим нормално и в срок. На най-долното ниво, не мине някоя година, има проблем с подпочвените води. Това предвидено ли е нещо да се направи по въпроса? Значи има предвидено подмяна на канализацията, откъдето има проблем със сигурност. И ще бъде подменена, всички канализационни отклонения ще бъдат подменени, заедно с един клон, който е събирателния отвод. Това, което е констатирано в проекта. Доста от помещенията са съобразени с дейността, примерно на певчески състави, хорове, включително и 101 зала, т.е. основната зала на първия етаж с дървената дограма. В проекта има ли нещо, което да замени, да има същия ефект, за да позволи на съставите, и на акустиката да бъде общо взето в съвременен? Ако говорим за концертната зала ще запази акустиката си. Значи това, което ще се прави там, ще се подменят инсталациите, дограмите, но ще се запази акустиката, както е на проектора на времето. Няма да има промени в тази посока. До година по време ходиш ли? Преди година по това време, отделно от това, нали, да успокоим всички ползватели, че ще имат отделни електромери. Не както до сега всичко да отива на сметка на общината.
И да гърми. И да гърми. Според мен е едно от най-важните неща, които ще се случат също и това подмяната на ел инсталацията, защото наистина с нея имахме големи проблеми във времето. Това е. Доколкото подочух, ще има и нова форма на, условно казано, управление на сградата, защото тя никога, освен от времето, когато е била само младежкия дом, не е имала лице, което да отговаря за ще има такова лице, което да отговаря за цялото за сградата, за общите части най-вече, защото всички знаем, че всяка една дейност се помещава в дадени стаи, да кажем, и в останалата част от младежкия дом никой не отговаря, това не е към мене, това не е към мене, трябва да има наистина лице, което да отговаря за цялостното управление на сградата, така да го кажем, за да може да се занимава именно с общите части, с проблеми, с пускания, с спирания на отоплителна инсталация, да кажем, или с климатизацията. Така че това сме го предвидили, като стане готова сградата, но и в момента, тъй като примерно сега говорихме и с господин Левтеров, като човек, който доста години е тук в тази сграда и познава проблемите в детайли, да помага на строителите и на изпълнителите всъщност с знайни проблеми, които са така или иначе и заложени в проекта, но все пак да се покажат къде са точно проблемите, откъде до тази вода, примерно, както каза господин Георгиев. Така че мисля, че Сегашните ползватели осигурени ли са с нови места, където да водят своите ами, Да. постарали сме се всички, които са ползватели на помещения в младежкия дом, да ги разпространим в цялата общинска собственост, която има свободна община Силистра. Мисля, че успяваме. Има още малко за изнасяне, доколкото ми е известно, още някои дейности, но в рамките на тази седмица всичко ще приключи. И за да може, нали, строителите да влязат, да си вършат работа. Не е приятно да се съобразяват с някакви неща, които може да има вътре. Още повече, после ако стане някаква... Затова и беше обявено за 12, а всъщност днес правим акт 2, защото имаше много, които не са се изнесли от сградата и от помещенията, които се помещават. Пак казвам, нали, ако стане да не говоря за кражби и така нататък, няма да е приятно, затова забавихме малко акт 2, но в крайна сметка над 90% се изнесли хората от помещението. А отоплението ще бъде вече само на ток. Тук няма да има газ. Термопомпа. Какво означава това? Не, газ. Газификация. Газификация не? Защото някога беше на нафта, вече не е актуално. Няма да е на нафта.